това си творение. Може би много от вас знаят, че аз много се впечатлявам от какво ли не. Но много се впечатлявам от деца и много се уча от тях. И това си творение е за едно малко детенце, което се казва Боряна и което аз срещнах. И тя нямаше татко, нямаше дом, нямаше си нищо. Но ми разказваше много за себе си, тя на пет. И това, което мен много ме развълнува тогава беше, че тя искрено се радваше, когато ми разказваше, че това, което си има като най-голяма радост в живота си, е едно малко билетче от трамвай, с което си играе вкъщи. Какво ще ги правиш тези очи, събрали тъгата човешка? Сега те боли и все пак приемаш всяка усмивка за смешка. Какво ще ги правиш тези страни, непознали щастливото детство? Съмната се гуши, тревата и спи, а вълците я оглеждат. Нямаш спомен от ласка, нямаш идея за нежност. Шуми се в гората, дъждът ти шепти, спасението е изчезнало.